В следващите минути ще говорим на тема енергетика, нещо, което е много важно, което засяга всички в ежедневието ни, нашите разходи. Знаете, че след като скочиха цените на природния газ, съответно поскъпнаха парното, тока, водата. От вчера пък чуваме, че омбудсмана Майя Манолова, три граждански организации дават на съд и решението на Комисията за енергийно и водно регулиране за увеличение на цената на парното и топлата вода. Общественият защитник обясни, че мотиви за жалбата са нарушени на процедура от страна на регулатора, който не е провел предварително обществено обсъждане. За всичко това ще говорим с Димитър Иванов от Движението за енергийна независимост. Здравейте! Здравейте! Да започнем от там. Възможно ли беше да не се повишават цените с толкова и точно сега? Според мен не беше възможно, защото има няколко фактора. Единият и основният фактор е цените на петролните продукти и на петрола въобще последните година, които се повишиха, бих казал, сериозно. А те са свързани. Цените на газа в България по нашия действащ договор с Газпром последват цените на петролните продукти на средиземноморския пазар, но не в това е смисъла. Нали? Те, цените имат обективни движения нагоре-надолу в една пазарна икономика, всички го знаем, но въпросът беше защо това, което се случва сега и беше предвидимо преди 9 месеца, тъй като за база се взима пред 9 месеца, не бяха взети мерки от страна, айде да речеме, не на правителството, въпреки че и не го подозирам в някакви отношения с комисията, която е в кавички независима, но не се взеха просто никакви мерки. Напротив, взеха се срещу потребителите мерки, като не се повишиха цените толкова, колкото искаше Булгаргаз през януари. Сега, дали там има грешки в сметките, това биха могли да проверят експертите, които се занимават с оценка на... Доколкото ви разбирам, това увеличение е необходимо, но е могло да се случи на два етапа, за да не бъде толкова шоково за потребителите. Може да се случи на два етапа, ако тези, които предстои да управляват след една-две седмици, и бяха тогава управляващи през декември, бяха съгласни да увеличат цените на газа, респективно всички останали цени, в един предизборен период. Това беше едно страхливо поведение, просто ги беше страх от избирателите, които щяха да ги накажат на изборите. Това обяснението ви, че не се е случило преди. Това е категоричното ми обяснение. Сега има една тема, която е в фокуса на вниманието от няколко седмици. До 4 май трябва да дадем становището си относно промяната на цените. И понеже казвате управляващите след няколко седмици, те все още няма да са управляващи, вероятно, до 4 май. Така че разчитаме на служебното правителство. Не чуваме от тях обаче нищо, а трябва да поискаме отстъпки, ако, разбира се, страната не ни да предявява такива отстъпки. Претенции. Не бива да се заблуждаваме на великден такива светли празници. Значи, има някаква методика, която формира отношенията ни с Газпром вече повече от две десетилетия и половина, почти три. Газпром бяха наложили цените да са свързани, както го обясних, с петролните продукти. Ние, всички, които мислиме така доброто за страната, надявам се експерти, сме се борили, в частност моя милост, много срещу това. Защото имайки предвид монопола на едната тръба, от която получаваме газ, имайки предвид и една такава формула, потребителите ще бъдат много притиснати. Сега администрацията, тя наблюдава процесите, но потребителите ще бъдат зле. Сега се случи следното. Предвид мерките на Европейската комисия, срещу Газпром, заведеното дело за монополно положение, заплахата за много милиардни глоби, Газпром стигнаха до тази логика на политика, която ние настоявахме десетилетия. Дайте да договаряме било спотови цени, още една гъвкава пазарна политика. И когато стигнахме до това, което искахме, а не се стигаше по различни, отново политически причини, във времето нашите власти замряха. Няма ги. Служебното правителство има ръководство на търговското дружество. Служебният министър на енергетиката е бившият директор на Булгаргаз. Тези неща, за които аз говоря, той ги познава многократно по-добре. Трябва да има и концепция за това какво той би искал да направи за доброто на дружеството и на потребителите. Няма такъв
ефект. Аз също не съм чувал те да имат предложение. Ние дори не виждаме обсъждания по темата. Ами, сега ние, ако с вас започнем едно обсъждане на Велика събота по темата, едва ли то ще бъде толкова ефективно. Значи тази тема може да се обсъжда, може да се правят кръгли маси, конференции, каквото и да е, но това е прерогатив, това е задължение на управляващите. Да. На тези, които са овластени, преди две седмици имаше избори, тези пак ще има нови управляващи, служебното правителство го назначиха преди 3 месеца, всички се правят на луди. Добре, обаче това становище, нали, трябва да бъде входирано до 4 да. Май. Еми, сега, щом каза за 4 май, имаше 7 седмичен срок. Да, точно така. 7 седмичен срок. Ако сте го изчислили правилно, да. Добре. Не, аз не съм, но... Да, 4 май е след 2 седмици. Приблизително. Но не виждам. Те говорят какви ли не други неща. Този въпрос се дискутира, може би, казвам ви, почти 30 години. Всеки месец, постоянно. И сега, когато ние трябва да кажем, ние това искаме, нас няма. Добре, а какво трябва да бъде становището на България според вас? Сега, много дълго време, когато бяха свързани цените с петрола, петрола скъп, искахме спотови цени. Спотове на големите хъбове на газ в Европа. Те тогава бяха драстично по-ниски, с 20-30%. Но Газпром казваше, бе, това не е интересно за нас, ние ще караме по така наречената холандска система, тази с петролните продукти, която е от 70-те години. Сега с хъбовете отново са по-евтини, обаче имаше един период, който свърши. Това беше периода, когато нефта падна драстично. Говоря за 2015-2016 година, преди да започне новото покачване, което е плавно и бавно. Тогава хъбовете бяха, тогава нефтовите корелации, връзката с нефта стана по-изгодна. Значи на пазара винаги има периоди такива вълнообразни, когато вълните очевидно на повишаване и намаляване. Очевидно няма лесно еднозначно решение, защото аз ако ви кажа ми да се свържеме с спотовите цени, а те се дигнат и нефта продължи, почне отново да пада, а цените на спота се дигнат с 20%, нали, хората ще кажат, бе, този глупак, тези какви глупости говореше, той, нали, или които и да са глупаци, добре, експерти... Добре, да ви задам въпроса и... така. Кое е най-лесното и ефективно според вас възможно становище, което бихме могли да дадем от българска страна в рамките на тези оставащи две седмици? Аз смятам, че ако се придържам към това, което, както ви казах, 20-ти години мислиме, трябва, общо взето, спотовите цени са най-пазарните. Сега, има риск не винаги да бъдат най-добрите, но не винаги пазара е дал. И аз смятам, че спотовите цени са тези, които трябва да ги поддържаме, защото няма логика да вървиме с нефтените цени при положение, че нефтените деривати, които се ползват, нафта, мазут, нали, заместват газа, те са негова алтернатива. И те би следвало да не бъдат свързани с цената на газа, за да изравняваш възможните цени. Въпросът не е никак елементарен. И заради това правителство бяга, защото това, което и аз ви казвам, ако взема едно становище, то може да бъде атакувано от хора, аз или правителство, или която и да е организация, да бъде атакувано от хората, защо беше така казано и направено. Но ние трябва да направим гъвкави цени. По-гъвкав пазара с Газпром, отношенията с Газпром, по-пазарни. Нефта не е толкова пазарен, въпреки че следва котировки, които са на средиземноморския пазар. Това е моето мнение най-общо. Но в каква степен са преговорите? Не мога... Какво ще се случи след тези? Защото това е 7 седмичния срок, не е много голям, не е много малък. Нали? Не може да се оправдаваме с него. Но ние сме вече свободни да консумираме това, което искахме. Десетилетия искахме Газпром да се отвори. Добре, нека да изясним как биха могли да се променят цените за нас,
в България, ако се предоговорят, ако има такова становище, ако има предоговаряне. То ще има предоговаряне, ако не сме напълно загубили разсъдъка си, защото имаме този шанс, който го искаме десетилетия. Добре, обаче ние не виждаме никакво становище. Единственото, което аз прочетох, видях е от страна на Трайчо Трайков едно изчисление и желание за среща с служебния премиер Герджиков, който каза, че имаме надплащане до момента от българска страна от над 2 милиарда, които могат да ни бъдат върнати. Вярно ли е това? Значи, проблема с надплащането е така малко теоретичен, защото то е, как да се каже, извън договора. Това, което се случва между Газпром и Булгаргаз, без да мога да се закълна, защото не съм свидетел на формалните неща, е да вървят нещата по едни условия на договора или формули на изчисляване на цените. Надплащане на цените е от презумпцията на монопол. Този монопол е предизвикал надплащане. Дали той би могъл да го докаже, на мене ще ми бъде любопитно, защото мене ми изглежда малко изхвърлящо се това твърдение. Предполагам, че никой не си е, не е до такава степен примитивен, че да вземе 2 милиарда от България повече извън условията на договора. Това е според мен, но самият Трайчо Трайков не беше лошо те да дадат. Аз чувам доста реплики по този въпрос на тези Нова република, или те там са в едно, да. Мартин Димитров. Чувам много реплики по повод на цените, но не чувам никакво становище. Ами, доколкото чуваме, предстои среща следващата седмица, както казах, с служебния премиер Огнян Герджиков, и евентуално в края, съвсем в последните дни, можем да излезем с становище. Какво ще последва за нас? Ми за нас ще последват нови цени. По-ниски. Нови цени, казвам. Най-вероятно ще бъдат, не мога да кажа дали ще бъдат по-ниски, но тези нови цени да бъдат по-справедливи, по-пазарни. Това е моето пожелание. Защото ние плащахме... Цените на газа в България за 2 години паднаха 2 пъти. Говоря на Булгаргаз към потребителите. Респективно и цените на Газпром към Булгаргаз. Да. 2 пъти, че и повече от 2 пъти. И това беше един хубав период, но какво се случи в този период? Така да го наречеме щастлив за българския газов сектор. Някакво драстично намаление на парното нямаше. Някакви драстични намаления на цените, за които сега казваме, че ще скочат драматично, следствие на повишената цена, също нямаше. Е, това е въпроса. Защо ама когато не е... падат цените, на нас не ни падат тържините разходи? Въпрос. Това е... търговски въпрос, който е свързан с пазарните условия в България. Ако ние не можем да поддържаме нормален пазар, нормална конкуренция, ние никога няма да имаме и тези цени, които, за които говорите. Защо това се получава така? И винаги, може би за 100-тен път или за 1000-ен път си говориме, цените падат, в България не падат. Цените се дигат, в България се дигат още повече. Добре, накрая да ви питам, понеже вие няколко пъти споменахте новото управление, какви са най-важните приоритети в енергийния сектор? Виждате ли воля за тях? Вече излезе официално и програмата на новото. Видях и програмата, има няколко точки. Специално в сектор енергетика. Общо взето всичките неща са известни. Не виждам никакво впечатляващо, така решително, както ви употребихте думата воля, за реформа в енергетиката и за оправяне на батаците, защото освен газовите има доста объркани неща и в електроенергетиката, които се търпат с години. Предстоят драми с въглищните емисии, които Европа иска да редуцира силно, а ние все пак около 40% от електроенергията произвеждаме на въглищни централи. Сега там е казано, ще изпълним указанията на Европейската комисия по повод на американските централи. Това е доста смешно твърдение, защото какво ще правим, ако не изпълняваме указанията на Европейската комисия, ще ни санкционират. Либерализация на пазара на електроенергия и газ. Да, това са едни общи декларации, които и аз и много експерти ги говорят от десетилетия. Либерализация на пазара на газ няма, защото има един
може и да е основателен страх, че руските газови доставчици ще влезат директно по потребителите и ще започнат да ги затискат. Но това е и верно, и не е верно, защото вече има възможности да има и други търговци. Сега, малко е вероятно да има друг газ, но вече от Гърция ще идва и друг газ. Но за удължение живот, за конекторите на мрежите, това са едни неща, които аз лично ги слушам повече от 10 години. Ще видим какво ще се случи и те първо ще коментираме. Не ми звучат така, че да кажа е разгеле, най-накрая вече тръгнахме. Много ви благодаря, Димитър Иванов, с подробно обяснение за ситуацията около Газпром и това дали ще имаме становище за промяна на цените. Ние продължаваме след малко. Сега вижте прогнозата за времето. Европа сутрин продължава след 8:30 и с Васил Петров в студиото, така че не ни пропускайте.